Здравейте, приятели! Казвам се Кирил Йовев и се занимавам с Google Ads, като в това видео ще ви покажа откъде можете в интерфейса на Google Ads да намерите така наречения Global Site Tag и да го поставите във вашия сайт, като паралелно с това ще ви покажа как да създадете конверсия и откъде да вземете Conversion Label на конверсията. Който лейбъл е един вид идентификатор на конверсията, без който съответната конверсия не може да работи. За тези от вас, които не знаят какво е конверсия, ще кажа, че конверсия е действие, което е важно за вашия бизнес и вие искате да го измервате. Конверсия може да бъде продажба в сайта, получаване на запитване или друго действие, което носи добавена стойност на бизнеса. Сега, първо да открием Google Global Site Tag. Това е много лесно в новата версия на интерфейса. Отиваме в секция Tools and Settings, кликваме върху нея, отиваме на колоната Setup и отиваме на секция Global Site Tag. Когато ние вече се намираме в тази секция, има два начина да внедрим нашия код. Единият е просто да копираме съответния сайт таг и да го поставим в платформата, с която работим, ако тази платформа вече има интеграция с Google Ads. В България има такива платформи, такава е например CloudCard платформата, като просто копирате кода и го поставяте в съответния модул на CloudCard платформата. Обаче, ако искате все пак да измервате вашите конверсии, а ползвате друга платформа или такава, която няма вградена така интеграция с Google Ads, това, което трябва да направите е да копирате този код и да го поместите в секция Head на вашия сайт, на всички страници, които желаете да измервате. Ако не знаете как да работите с HTML, изпратете това нещо на вашите програмисти и те ще го свършат. Сега, второто нещо, което е много важно, е голяма част от всъщност всички платформи, които имат интеграции все пак с Google Ads, ще ви питат за така наречения Conversion Label. С други думи, освен да въведете Global Site Tag, ще ви трябва и Conversion Label, с който Google Ads да приписва данните към определено конверсионно действие. С други думи, ако имате 7-8 действия, които вие ги измервате на сайта, а едно от тях, например, продажбата ви е най-важно, вие ще искате със сигурност да получавате данни за това, от кои кампании на вас видят продажбите. И това може да стане след като сложите Global Site Tag и едновременно в съответния модул в платформата сложите и Conversion Label. Conversion Label се открива в самата конверсия, но за целта ще създадем една примерна конверсия, отиваме на Tools and Settings, отиваме на Conversions, след което създаваме ново конверсионно действие, искаме да измерваме действие, което е в сайта, например продажба, ще го именувам по някакъв начин, искаме да събираме динамично данните за нашите продажби, искаме да измерваме всяка продажба, тук има и други настройки, с които можете да се запознаете допълнително. Кликваме върху Създай и продължи, Create and Continue, след което отиваме на Use Google Tag Manager и тук можем да намерим Conversion Label. Тоест, когато ние въведем този Conversion Label в съответния софтуер, когато се случи продажба, тя ще се приписва към това конверсионно действие, защото с него ние измерваме нашата продажба. Това Conversion ID е същото нещо като Global Site Tag, но на езика на Google Tag Manager. С други думи, втори алтернативен начин, чрез който вие можете да правите своите интеграции и да въвеждате своите реализации, е чрез инструмент на Google, който се нарича Tag Manager. В този инструмент на Google има така наречените темплейти за гугълски конверсии, при създаването на които вие следва да въведете Conversion ID и Conversion Label. Conversion ID, както споменах преди малко, е същото нещо като Global Site Tag, само че преобразовано в идентификатор за нуждите на Google Tag Manager.
Няма да коментираме технически повече тази материя, защото това е извън обсега на настоящето видео. Кликваме върху Next, кликваме върху Done и сме готови с новосъздадената реализация. Ако искаме да влезем в дадена реализация, която и да е тя, и да вземем нейния така conversion label, влизаме, хайде, в някои от другите реализации, отиваме на Tag Setup. Най-лесният начин е да кликнем върху Google Tag Manager и просто да си копираме Conversion Label. А ако ръчно искате това нещо да го вграждате, по-лесният начин е отивате на Install the Tag Yourself и обърнете внимание, че тук има същия Conversion Label, тъй като аз си копирах предния. Ето, ако сега си включа търсенето в работната лента и дам Paste, виждате, че става дума за абсолютно същото нещо. Това е видеото, с което исках да ви покажа как да си вградите Global Site Tag, както и няколко по-напреднали нещица. Благодаря ви за времето и вниманието. Хубав следобед и до скоро!